Казвате, всички знаят всичко за сглобката и за отношенията и вътре в нея. И едновременно с това, защо, как си го обяснявате, защо се появяват такива намеци сега? Според ГЕРБ от удължаването на дерогацията, едва ли не индиректно Асен Василев, финансовия министър, работи за интересите на Русия. С тази дерогация за Лукойл. Вижте, продава ли се Лукойл или не се продава? Тези хора, Асен Василев, Кирил Петков, Денков, те в главите им е от сутрин до вечера Русия. Сега тази лампа да изгасне, чека Путин я изгаси. В главата им е само Путин и Русия, те друго няма. Така че каквото и да се случи, отвънка магазина да затвори, ще кажа, че Путин го е затворил. Така че питайте ги тях, не знам. Какво значи продава ли се или не се продава?